Естествено, трусът в Румъния събуди стари страхове. Смъртоносното земетресение в Вранча през 1977 взе над 100 жертви в Свищов. Има ли сега рискове от нови по-силни трусове? От сейзмологичния център на БАН Живко Константинов. Живко, здравей! Добър вечер! Ситуацията в Румъния, както и у нас, е спокойна. Няма опасност от нови трусове. През годините обаче Вранча не спира да напомня за себе си, като плаши милиони хора. Една от най-страшните зони на Балканите е Вранча преди 76 години. 590 жертви, над 1270 ранени. С тежки последици на територията на България. 4 март 1977. Адски тътен. Пакостливата земетръсна зона Вранча в Румъния отново напомня за себе си. 7,4 по Рихтер. Катастрофални разрушения. Жертвите са над 1600. Влиянието на Вранча върху територията на България е силно. У нас трусът е усетен навсякъде. Най-засегнат е Свищов. Загиват над 120 души, а голяма част от сградите са напълно разрушени. 85-годишната учителка Донка Камбурова още помни как 8-етажен блок се срива до основи и погребва десетки, сред които нейни ученици. На нейно място днес има мемориална плоча в памет на загиналите. Как се срива блока и как пищат хората? И когато излязох навън, само пуша и миризма, обаче чувах от към земята, че пъшкат, убират хора, пищят. Токът спира, градът потъва в мрак, зловещи ридания се чуват навсякъде. Страхът още държи Халидема Станова. И заплаках, викам край, очите ми къщат. Това ми бяха първите думи. Страх, паника ли, как да кажа? Дълбочината на силните земетресения, като това във Вранча тази нощ, е под мантията, заради което се усещат в радиус от няколко стотин километра. Балканският полуостров генерира 15% от световните земетресения. 100 км и по-дълбоки. Затова се усещат и на големи площи. У нас сейзмичната активност е опасна, защото трусовете са по-близо до повърхността. Сейзмичните сгради и конструкции не се обезопасяват за такива движения на повърхността. Те се обезопасяват само за въздействие на сейзмични вълни, а не на разместване под самата основа. Въпреки 6-те земетръсни огнища у нас, страната ни е обетованата земя, според професор Емил Ботев. Най-хубавото е това, че само преди 10 години ние сме имали реализирани в почти всичките зони магнитуд 7 земетресения. Което означава, че скоро не ни очаква сериозно земно напрежение. И въпреки това... Единствената ни застраховка е качественото строителство. Към момента е регистриран един единствен автершок от 2,9 по Рихтер. За сега не се очакват нови трусове. Живко Константинов от БАН, благодарим ти за тази информация.